Неуморимият свилен отново се опитва да изкачи връх Мургаш. След около 3-4-5 неуспешни опита, той си разчисти мястото и сега отново опитва да изкачи оставащите му 2 метра. След тези 2 метра дълбок сняг следва... О Боже, виждате го, като някой е хауе! Задава се! Да! Ще успееш, айде, баба! Давай! Давай, ще успееш! Давай! Не буксувай по дяволите! Давай! Давай! Давай!